пробвахме най-лошия фастфуд, най-добрия в цяла София според Данчо и Ембата. Гладен си. Нищо ново! Точно така, в днешното видео пробвахме най-лошия фастфуд в цяла София И утре си да има косми в храната. до най-добрия. Така да е според Данчо. Данко е жал толкова ядена, че вече не му работят вкусните рецептори, брат. Но дали всички си отговаряха на качеството спрямо цената, ще разберем. Но преди да започнем да ходим до най-лошия фастфуд, съм ви подготвил един подарък. Аз ти писах за този подарък. Покажи му мърва на него. Това някой курлич ли изкара? Видях 50. Как го побра на банкнота, бе, брат? Първо яш, после печели, брат. Да пробваме ли в сада да го платим? Нали вече сме в 500 евро? евро, брат. Банкнотата ми е 500 евро. Те ти съществуват ли вече 50 евро? Аз такова живо не съм виждал. Те съществуват от 20 години, брат. А за тебе 200 евро. Жена са по-малко да бе. Защото си обезценен, бе, че тати остаря. Защото той е по-тегъв. Гледай. Чули. Нищо пише. Кой е по-едър, бата? Това са килограмите тук в паундове, бата. Аз съм с 200 паунда, ти си 500 паунда. Не всеки ги държи, някой само ги гледа. Ево ги шак. Не. Сега има уточнение за видео. Колко часа се разбрахме сме на автоград? 1,5. Моля. 1,5. Само ние- 12 часа. Само ние седим. Цяла нощ съм стримал. Спал съм 3 часа, защото бях на слеп стрим. И Данчо ми казва 12 часа си на автоград. Ставам в 11, търа, пуша цигара и тръгвам. 12 часа отивам с време. Къде си е тук на 3 минути? Аз го чувам, че е от тях. Ще ме на 3 минути Само ние отиваме с оператора, седиме и го чакаме, изведнъж звъниш на Ембата и само Ембата вика: сега ще си почака 15 минути. На техни стара гадни и дойдохме. И така, стига сме бавили повече. Ами нека да отидем в най-лошия фастфуд в цяла София, който е китайски ресторант Ван Шан. Така, значи, а сега за първия ресторант китайския, аз предлагам да намерим и някакви ревюта. То как се казва? Какви ревюта да гледаш, брат? Той е закон. Да, в смисъл, това е най-лошия ресторант, който съм някога. Отвратителна хигиена, отвратително отношение, много гадна храна и е толкова гаден, че са го затворили вече. Но все пак, нека да прочетем някакви ревюта, може да има някаква положителна. Отзиви пише, че е отворено. И отзивите не са на български. Оправите. Нека сега да прочетем едно от ревютата. Абсолютно не препоръчвам. Интериорът и обслужването оставят много да се желае. Що се отнася до храната? Поръчах си кнедли, най-лошите в живота ми, но все пак годни за консумация. И сладко кисело свинско с силен мирис на оцет. Виж каква е гнусотия. Ужас. А вие яли ли сте тук? Едно време беше много хубаво. Но всеки път, като съм се прибирал тук, като съм ходил при баба в Пловдив, съм се прибирал тук, сме яли тук. И беше много хубаво, като бяхме малко на сега, го развалих отвратително. Брат, гледай, тази табелка е толкова стара, че пише Food Panda, брат. А какво ти е направило най-лошо Стара впечатление, цена. като си ходил за последно? Ами, хигиената, в смисъл, отвратително, мазно, гнусно, такова, по-лепна, масите лепнат. То като седнеш ти е гадно, като станеш с това остава за теб. Много, ти? много гадно. Аз слушам Данчо. Еми сега, къде ще ходим? Не очаквахме така да се развият нещата, но за радост Данчо се беше погрижил. Там има друг китайски. Дайте да там, той ще е гаден. Вкусна китайска храна. План Б. Отиваме там, искахме да видим за отзиви дали има, ама то няма никакви отзиви. А ти откъде ги четеш? Тук няма отзиви ли, бе? Няма отзиви тук. Няма. Добре. Ние трябва да оставим ревюто тук първи. Добре. Значи ние ще сме първите, които ще оставим отзиви в този ресторант. Цялата улица Мария Луиза, всичко не е много вкусно и много качествено. Аз сега ще видим дали това се отличи, но аз не вярвам лично. Айде ходим. Искам от тези топки, брат. Значи вземем топките. Това какво е пилешко месо с кит, гъби и бамбук. И от това дебелото. Да, топките. Не, бе, брат, това дебелото, бе, брат. Виж го дебелото, бе, брат. Отзаде, бе, брат. Отляво, бе. там- Това е дясно, бе, брат. Ляво, А, бе. това тук ли? Не, бе, отзаде, бе, брат. Това това. отпреде, бе. Аз викам, Нилко, Ние вече се разбрах. Ще вземем топките, ще вземем дебелото, ще вземем месото. Добре, вземи я тия нудли малко. И докато чакахме нашия ред. Името на пътната. Защо? Сега като си отсапаш устата, ще ме питаш, кой е съдата? Кончула, искам 100 грама от това, 100 грама от това и 100 грама от това. Това? Сипвай там да има. И от топките. Още две. 2, не, 3. Пет. 5.
Окей, thank you very much. Чакам. Стикс? Тук, колко? 3 евро. Има судинке. Судинке. Суринке. Колко? Добро. Окей. Thank you very much. Какво става? Жената не разбира. То защо идва с една кутийка, бе? Колко? 4. Всичко по брат тук ли? Да. Жената беше много миличка първото, което ама не разбираше български. Казах и коничева, тя ми каза това. Аз си към да. Няма почва. По една топка за всеки. Да. Миришки суко. Малко е студено. Малко. Това Аз много- това го Това Със много е хубав. странно. Панировката е малко странна. О, не, брат. Втори опит. Ти утре си да има косми в храната. Тая помия какво е? Тя викам сложи 2 май. Една. А какво е това? Мисля, че ще продължа да ям топки. Това има вкус на, не знам дали сте виждали, на някои мивки има такова специфично квадратче, където се слагат отпадъците. На това е вкус. На дъното на букук. Извода какъв е, че по-хубаво топките няма. Брат, ако не този сос, всичко е отвратително. Данчо, моля ли туалетната хартия? Ще ви дам... ще ви избавим. Това верно послужи за нещо. Не. Яш, брат. А сега нека дадем нашето мнение. Така, какво е вашето мнение? Ако можеше да дам 0 звезди, 0 звезди. Защо? Те нямат мнение. Първото мнение трябва да е нещо. Има косъм. Мисля, това е... Само до тук трябва да спрем да го коментирам. Просто има косъм в тъпата храна. Добре. Това е... недопустимо. Да я на някой космик. Имаше косъм. Обърках думата. Напиши, че соса поне беше хубав. Не, имат само косъм. Сега ще заведа на едно място, което е хем окей, хем не окей. Смисъл на дния. Кое? Ще видиш. Но преди това нямаше как да не се отбием на една междина спирка. Баба, ти ли е това, брат? Междинна спирка. Някаква папка ни. А докато аз си поръчвам, Това е много аут място. Пейзажа е много добра. Не да се лъжа. Ти ли си Максима? Добре, чакай само взема приятеля. Ба, ти наглия. Това е нашия на закон да караш Максимки. И той е такси. Нещата му ще го подрази малко, че се бавим. Да му е тъпо. Мисля, че имаме проблем, брат. Влязохме вътре и вътре имаше само жени. Само момичета. Смятате ли, че беше адекватно, братле, влезем на място, на което само момичета и вместо да мирише на парфюм, да мирише на крака? Това е от нас. Да, така От се... теб. То това, братле, ако си беше от нас, ние си го усещаме преди да влезем. Чакайте, бе, вие го почнахте ли? Аз не съм той го взяда вече. Ти олигофрен ли си, бе? Как сложиш така сламката, бе? Да си смесим снимките. Твоето е най-гадно. Чакай, бе, то не мога да пина. Не, чакай. Пиши го без албата. Твоето е Не, най-гадно. заснало някакво топче. а сега нека отидем към втория фастфуд. Тук в този център, какви изроди съм виждал в ТикТока. Всеки работи. Второто ни място е един от най-бюджетните фастфудове, където изобщо съществува. Единственото място, където мога да намериш бургер за 1 евро. Обаче за сметка на това е много 50-50 качеството. На дни. Един от обектите им, даже го затвориха, защото е с пократително качество. Бате, без да си казвам хизбургер на Константин Баришко, затвориха обекта, братле, който е от 20 години там. Да, така че не върви много добре, защото не е много хубаво, но е по-добре от китайски ресторант. Няма косми. И затова ли даваш толкова много хайп? Затова, за Хейсбургер. То не е за хайп, но за следващото. Айде да ходим да видим. Влезнахме в Хейсбургер и естествено си взехме бургерите за 1 евро. Все пак като знаех колко много ще оставя в последния фастфуд, а и наистина ми беше интересно да видя какво точно представляваше този бургер. Но имахме малък проблем. Направиха ни забележка, че снимаме. Да. Тук знаят колко са кофти, затова ни забраниха да снимаме. Но ще излезем навън. Не бе, тях да не ги снимаме. Тук си снимаме колко си искаме. Не е така, брат. 6 мини пилеши ги направиха за една секунда, само трябваше да ги пакетират. Какво поръчки? 6 бургера. 6 мини пилешки. Това представлява самия бургер, айсбърг, майонеза, панирано пюре и 2 хлебчета. Много ми е вкусно. Абе, като за 1 евро. По-добро от чизбургера. Със сигурност това е много по-добре от това, къде дадохме 5 евро за
За нищо. Сериозно ли даде 5 евро за тази кейк малко? Разбирам. Имаме градация, това вече става зядна. По принцип, зависи. Да, зависи от деня, но днес съм добър. Зависи колко си гладен. Мина, че е добро за 1 евро. За 2 вече нямаше да е добро. В сравнение с другото, как ще ти покажа на финала на видеото, това е отвратително, ама Данчо, ти хубаво ще ми покажеш последния фастфуд. Обаче кой е той? Така хапнахме и сега отиваме в най-добрия фастфуд в цяла София, който е... Сандо. Отиваме в Сандо. Ще ходим до Starbucks. Брат, Да. тъпи си. Бихме бъбъл ти. Лакни. Ще да ядем круасани и сандвичи в Starbucks. Ти си луд, бе, брат. Старбъкс сега ще се замръжим с отбива. Не ме интересува. Емба, имаш гурно в суме, пич. Нямаш вкус. Не бе. Тебе ще издаде накрая. Ти ще го изядеш, брат. Първо отиваме в Starbucks да ядем круасани. Ези или Торан? Там спечеля. Не играят така, бе, брат. 5 minutes later. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Казах ти, че аз печеля. Добре, а сега отиваме ли в Сандото или... Отиваме в Starbucks. И така отидохме в Starbucks. Обаче по принцип, когато Ембата отиде някъде, той вместо да си вземе едно нещо като нормалните хора, си взима 10. И за това реши да ме научи как да поръчвам и аз така. Сега, ела Гош. Сега ще ти покажа как трябва да бъдеш професионалист. Хайде да видим. Разбрали? Сега ще вземем 2 кафета. Здравейте, искам от трите тако по едно, палачинки искам, от тия отгоре по едно, един круасан, там от всичките топки по едно сърчице и 2 кафета. What? По ваш избор. Ти какво направи? Разбрали, Гошка? Ти какво направи? Благодаря. Заради поръча всичко, бе. Да. Добре, кажи ми, каква беше логиката, като сега се натъпкахме с бургери. Купих 6 бургера, натъпкахме се и сега ще ядеме за 33 евро. Да стъпи въпроси, бе, Гоша. Нищо не си видел. Нищо не е видял. Не бе, аз съм гледал видеята, ама... 5 minutes later. Да се опитваш сега да изпиеш? Всички кермо да му дам. Какво е това? Закуска. Заклевам се. Не ме интересува. Това подарък ли е? Кое е? Кой е този подарък, бе? А това с какво е? А, Не бе, аз ми ще има някакъв пълнен, защото викам Не, просто е много сладка самата палачинка. И всичко вървеше по план, докато не попитах. Дата къде е? Което бе? къде си тук? О, беше за малко. Дадох 75 цента за вода. Получи И тия евро забрали. и 30. Так, феля. Това е една пагадничка. Чиват ли си? Геймбата да не те чуе. Той каза, че е хубаво ли? Това е много хубаво, Емба. Кое, брат? Янко, брат. Много ми е бедна днеска масата, брат. Аз съм ял, брат, какво? Не съм захария да... Добре, дай минам от точно някъде. Половината криминал съм го изял, брат. Добре, дай минам от точно някъде. Ще си харесвам нещо допълнително. И така след тази междинна спирка решихме да се запътим най-накрая към Сандото. Освен ако не се спрем още някъде. В коя посока? Какви пари е балончето? Заповядай. Чао. А защо си взе този балон? Защото искам да се чувствам влюбен. Трябва да видя след това сам да брат. Ще го пребия. И така след още няколко обърквания, Обърка го, бе. най-накрая пристигнахме. Не, някакво по-добро. Не, стига бе. Много се натъпкахме в Starbucks. А докато аз си поръчвам, искам да ви кажа за Татегав. Татегав има над 500 различни брейнрота, които може да си вземете. Също така има най-различни Fortnite акаунти и V-Bucks на двойно по-ниска цена, отколкото в самата игра, а отскоро пуснаха също и ChatGPT абонамент. И ако използвате моят промокод Мусака, ще получите допълнителна отстъпка, за което ви благодаря. Това ли толкова много хайпваш? Чил ти се, брат, сега ще разбереш. Дай докато чакаме Ембата да и видиме. А той какво направи това момче? Просто го подуши, брат. И го разпокоя. Намериш като на Хейсбургер. А, да, го пробвам. Не взема какво ти стана я. Колко става за брат? Защо не го мислиш? Значи на пръв поглед на мен много ми харесва. Това е хрупкото, е много яко. Не, сега разбирам защо. Нищо ти каза. Ти имат по-добро пиро от KFC. Соус уникален, прекрасна панировка, прекрасно пиро. Ще кажа само едно нещо. Това нещо струва 7 евро. В Хейсбургер
7 евро ще вземеш 7 бургера. Няма си полуфабрикати, брат. Това не е ли? Не е полуфабрикат, това е пресно пира. Да бе, ама пак добър е бургера, обаче прекалено малък за тази цена според мен. 7 евро напълно нормална цена за бургер. Добър е, добър е. Планировката е това, което го прави уникален. Между другото, така като го направиш, то се разпада цяло, в смисъл много яко. Земата ще оставаме ли? Не, Аз колко много ядох. аз му още толкова поне. А през това време се появи и ембата. Това е много хубаво. Верно, Данчо, където каза, че е много хубаво, верно е много хубаво. Много. Ама е много хубаво, кажа. Сизо, на мен ми харесва, обаче е прекалено малко. Данко е взял толкова ядене, че вече не му работят вкусните рецептори, брат. На него му едеш и хуй да ядеш, му харесва. А според теб, кое е най-доброто? Двата лова в люлин, брат. Пичер дойде, опита, хапна и отиде да пуши. Иначе на мен много ми харесва, но пак казвам, прекалено е малък за цената. Но е вкусен, ама няма пършни картофки, бе. Еми, пробвахме всичко, оценихме го. Сега да си остава най-доброто. Брат, ти нормален ли си? Как може да ти харесва това? Аз го пробвах, братле, това беше лучник. Значи, той отиде, седна, пробва го, излезе. Вика, не, двата лова са по-добри, излезна. Ма да, бе, брат. Това беше лучник, брат. Толкова добра Не, планировка. според мен е добро, но бургер е прекалено малък за цената и не дава Колко даже пари дал пържни той? картофи. Аз давах 30, брат. По 7,50 е бургера. 7,50, брат. Окей са, в смисъл. Да бе, ма да сложиш ни Евро. картофчета. А тук ще влизате ли или не? Стига, брат. Еми, това Ще е. ям круасани до вечер. Еми това е. Айде. Чао.